Гост в НИЕ е Андрей Мановски, предприемач. Един от първите последователи на системата по себепознание АСЕМАН. Слънце в пети дом в съзвездието Дева. Луна в десети дом сред звездите на Водолей. Духът и душата са противопоставени между живота, споделен с човека, когато обичаш, и свободата да бъдеш себе си, без да се съобразяваш с никого. Водолей управлява 11-ти дом, в който живее Юпитер сред съзвездието Риби. Чрез астрологията можеш да откриеш смисъла на живота, но само ако вникнеш отвъд простите математически закони, достигайки до духовната и същност. Защо изучаваш астрология? Как се появи тази идея в живота ти? Аз астрологията започнах да изучавам напълно случайно, но след като се срещнах с Тилян, след множество разговори и открих смисъл в тази астрология и видях, че работи. И всъщност това малко кръгче, което изглежда толкова просто, е толкова добре подредено и като цяло може да ти служи за основа на абсолютно всичките теми, които имаш в живота, или абсолютно може да ти служи в това, което правиш. И всъщност тази подредба ми хареса и реших да навляза в тази материя и да почна да се занимавам по-сериозно, така абсолютно любителски, с астрология. Като целта не ми е била да стана най-добрият астролог, но да имам познание, което да ми помогне да намеря себе си и по-скоро да опозная хората около мене. И астрологът е една прекрасна приказка. Какви истини откри за себе си чрез АСЕМАН себепознание? Истини за себе си. Астрологията ми помогна да се опозная по-добре през тези мънички точки или планети и съзвездия, и на мен ми помогна да разбера точно аз кой съм, защото преди това въобще имах представа, но не ми беше толкова пълно. А през АСЕМАН, през тази подредба, ми стана много по-лесно. Видях, че живота винаги има плюс и минус, това, което Стилян научи, тази дуалност. Осъзнах, че всъщност хората наистина са ни огледала и това, което не дразни в хората или в другите, по-скоро е нещо, което ние не сме отработили в нас самите. И самата подредба дори на това кръгче, на астрологията, първи дом е Аза, а следващия дом, който е срещу Аза, е другите. Така че ние винаги може да се намираме през другите и да разбереме кои сме и как ни се случват взаимоотношенията. И всъщност този еластик между другите и между себе си, ако примерно погледнеш повече към себе си, ще загубиш другите. Ако погледнеш повече към другите, ще загубиш себе си. И всъщност тази хармония и този баланс, който можем да го направим, това на мен като цяло ми помогна. Сега и за много други неща ми помогна астрологията. Всъщност разбрах, че аз имам Слънце в пети дом. Това е дома на любовта. И както Стилян ми разказва, любовта е вечна и за мен е важно постоянно да имам някаква влюбеност. Без не говорим за хора или за някакви точно тази влюбеност, която като цяло да имаме влюбеност в живота и в приключението и в всичко това, което правиме. И това нещо на мен ми дава вдъхновение. И благодарение на АСЕМАН и на тези познания, аз открих дори и тази истина. И доста други неща намерих, но сега ще е доста дълго да разказвам абсолютно всичко, което съм разбрал от АСЕМАН. Какъв е вкусът на любовта? Какъв е вкусът на любовта? Ох, много сложен въпрос. Ако разсъждавам
какъв е вкуса на любовта. Според мен любовта има всички вкусове. Ние от сладко, от солено, от кисело, люто и горчиво. Но ако тръгнем отзад напред, когато двама са влюбени и ние казваме на всички горчиво, и може би, ако трябва да си избера един от тези вкусове на любовта, бих си избрал да е горчиво любовта, но не знам. За всеки е различно. За мен любовта е абсолютно цялата палитра от вкусове я има и аз се наслаждавам на всеки един вкус в определени ситуации. Сега някой път е горчива, някой път е сладка, някой път е солена, някой път е много люта и някой път е много кисела. Но като цяло, ако пак ще повторя, ако трябва да избера, бих избрал, че любовта е горчива. Каква е цената на свободата? Както отговорих на предния въпрос за вкусът на любовта, сега за мен цената на свободата, ако го извада от тази система Асеман, при мен е доста сложно да се отговори, защото винаги при мен любовта и свободата са в конкуренция. Ако разсъждаваме само върху свободата, за мен цената на свободата е висока. Защото не винаги съм разбран, не винаги съм подкрепен, но благодарение на това моето слънце, което е в пети дом, това е дома и на някакси по-детски чаровно е това слънце и така ми се случват нещата, че хората го приемат добре, това мое желание за свободолюбивост. И бих казал, че сега се справям, но за мен специално, пак би повторил, че цената на свободата е висока. А пък какво е цената на свободата? Хората да те приемат такъв какъвто си. И получава ми се. Аз съм доволен от цялото ми общуване. И пак благодарение на Асеман открих и това познание, което някак си му успокои, че не правя нещата толкова погрешно. Чисто практичен план, кога поглеждаш хороскопа си? Чисто практичен план, аз реално не поглеждам ежедневно хороскопа си. Това, което научих от Асеман, това е натална. Откъде сме дошли, какви ще бъдеме и какво трябва да научим в живота. И това ежедневно да поглеждам хороскопа и по този хороскоп да живея, мисля, за мен специално не е окей, защото някой път, ако там ти казват, че ще имаш лош ден, може би лошия ден и ти си останеш вкъщи, може би това ще е лошия ден да си останеш вкъщи и няма да излезеш навън и да срещнеш хора, които ще ти променят живота. И затова аз реално не използвам тези хороскопи всеки ден, но като цяло, когато се запозная с човек или някой усетя някакво привличане или някакво взаимодействие с партньори, винаги ме интересува да погледна картата и това, което съм установил, че когато имам някакво усещане към някой човек, винаги когато погледна картата, имаме нещо общо. И това ми дава основа, на която аз да вярвам, че тази система Асеман работи. И аз съм убеден, че това нещо работи. Между теб и ти с човека до теб, кое избираш и защо? Между теб и ти и човека, аз винаги бих избрал пълнотата, т.е. с човека до мен, ако говорим за жена. И според мен самата система е така направена, за да можем тези хора или тези партньори, които срещаме в живота, те да не отразяват нас. И ние, за да научим нещо за себе си, реално трябва винаги да имаме партньор. Или не, тази дума трябва не е най-добрата, но имаме нужда. Така че аз, за мен специално, имам нужда винаги да съм с партньор или с човека до мен. При мен това е доста така силно изразено. И да, избирам отговор 2. С човека до мен. Благодарим ти за гостуването. Желаем ти любов и светлина. И аз ви благодаря за поканата.
И благодаря на Асеман, в моят живот вече има повече любов и повече светлина. И благодаря и на Стилян, и благодаря на Центъра Орфей. Благодаря.